Отиваме към галерия Русите, там до 8 май можете да видите една много хубава изложба. Параноид се нарича той. Със своята най-нова самостоятелна изложба Paranoid, художникът Стефан Петрунов предлага живопис, която не допуска еднозначен прочит. В нея се преплитат темите за живота и смъртта, красотата и преходността, тлеността, както и напрежението между контрол и хаос. Последните работи, последната серия от работи, които съм направил, се свързват с една песен на Black Sabbath, която ме послужила като обяснение за някои от нещата, които са направени, където умът търси обяснение на всичко, което става и е близко до параноята. В времена, когато всичко се мени, целият свят се променя, умът търси обяснение. Застъпени са темите за смъртта, за разложението, за живота, за раждането, за началото и края, което обикновено съпътства човека в такива времена и се стигна до изобразяване на скелети. Скелети, които символизират смъртта, която би трябвало да е страшна, но моите не са толкова страшни, защото са свързани и с началото, и с живота, цикъла, кръговрата. Използват се някои алегории, както в миналото са правили скелети, които танцуват с живите и ги водят към гроба, да им напомнят за смъртта, че нищо не е вечно. И така, в такива трудни времена човек си задава повече въпроси, отколкото обикновено. Обединяващ елемент в произведенията е чувството за напрежение и дискомфорт, което съпътства зрителя. Това е тема, която интуитивно човек стига до там и съответно започва да изобразява такива неща. В началото няма конкретна идея. При мен се случва след когато ги погледна работите, тогава ги свързвам с някоя идея, общо приета, ако има такава. Но тези специално не са правени по първоначална идея. Те са се получили в процеса на работата и на неща, които са ме вълнувани по време на работа. Но са се получили интересни ситуации, които са ми подсказали темата по-нататък. Аз съм от авторите, които не обичат да обясняват произведенията си. Както ви казах, първо ги правя, след това измислям каква да бъде темата. Оставям се да ме води нещо подсъзнателно. Освен ако нямам конкретна идея, която да обясня, предпочитам да не ги обясня. Стефан Петрунов споделя, че контактът с публиката е особено важен за него. На всеки творец е нужно да се представи, това е неговия начин за изразяване, за комуникиране с обществото. Без зрители няма смисъл. Изложбата може да бъде видяна до 8 май.